Показвам рецептата за мехлема за разширени вени с кестени. Ето кестените, вижте колко са меки и как се белят лесно. Просто каквото и бурканче да изберете, трябва да има, трябва да са наполовина кестените. Вижте сега, аз ще сложа рецептата след това. Вижте, за пръв път ми се случва така да има като нагнило. Не го слагайте това. Просто изберете най-добрите. Така. Ето вижте как се белят. Сега, както са така, може да ги счукате. Или може да ги разрежете само на две. Да са разполовени. Нали? Сега, това ето така може да се разреже. Ето, вижте. Ето така. Най-много ето